Здравейте, аз съм Жаро Хекс, мен съм Баумопа, спринта и тракториста Злати. Аз съм Неви. В момента сме в небето, защото сме умрели всичките. Играме сумо и искам да ви кажа, че днес от 19.00 започвам със стрим. Ако събера над 500 вилера, правя мега раздаване на 5 игри. И сега се надявам точно да не ми вика. Минаха. Кирче из мене! Аз си сме по едно такова, бай. Без. Дрин. Чай сега. О, господи! Даре да бутеме кризи, искате. Лело, без бутато! Еге! Аз умираме са! Ааа, видя ли как си измахна криз? Това от моите шоферски. Аз нещо не можах да се кача в шибаната кола. Йо, каква кола съм, бе? Но тракторист, хулиган! Не! Бе, нека се засилим и измаз бухалка. Айде, айде, Злати го убиват. Убиват Злати. Да не го убиват, бе, ти ути си. Удри го, бе! Аре, неко умре. Ааа, неко бе под колата проще, умре. Не, пиха. Айде, застави сляко, бе. Кача се бързо, бе. Васе, ти какво? Защо ми караш Бентлито, бе? Така, защото ми е кеф, мога да си го позволя. Ааа, не. А, че ми избудят вас се помощите! Чакай! Ма те са много, имат чистено превъзходство, Злати! Леле! Останах сам! Rest in peace, вате! Абе, Ланка, ти от кой отбор си? От вашия, ама никой не ми помогна и ме сгазиха като лайно. Как че от вашия? Из нас беше видан. Дръж го бе! Аз бех, аз нещо не знам, клавиатурата ли нещо стана с това. Не можа да се... Удри! Айде, спринта! Пум! Нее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 еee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 
Ето бам. Илям, Илям, преди си такова. Шо? Уу! Как ми смазка? Ма вие тримата си в един отбор, бе. Но да. Тука съм само пичове. Илян, това злата е защо стрима са така близко? Къде си играте бута? Аро бейте го де! А така! Асистът двате, как ще го асиста? А ето го Крис. А не, как да стане? Аре да избутаме Крис. Аре! Крис! Васе, бутай го, да. Абе, пей, ето тук е. Къде че ме бутате, нали задържам спейса, бе? Дай, бутай! Аре, да ти изпрачи, ти задържи спейса. Чакай! Бутайте го, я го държим тук до стената. Дини, трябва да слиза. Бутнете го, бе. Бързо, бе! Аре, бе, бутнете го, бе, давай, бе. Газ. Може да битва да си измъкне, нема на къде. Нема на къде. Нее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 еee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 
на ръба, бе! Айде, бе! Бум! Спринтес! Е жив! Дайте! Набивайте го! Дай, Злати, държи ме, набивай! Избега. Държите ми. Няма това нещо. Аааа, нокаут! Не! Не, Злати, помогни! Злати! Давайте! Кристи, избутайте! Абе, виж ти какво казвам! А, така! Ай, избутайте го, бе! Не, не! Аз спасих се, аз спаси се на ръбчето! Да, ръбчето, Васи, падане! Не! Абе, пата да, бе, Крис, колата е много такова, бе! Еми, о, ще взем същата. Чува, каем. Но тези комбото с мен, бе. Я вземах същата свинска кола. Свинска кола. Свинска кола. Давай, Злати. Ето, тука! Не, бе. Колко станахме, че... Се, виж кой ти покавам от колата, виж кой ти покавам от колата. Бутате, бе. Лайна. Виж кой ти покавам от колата, Васи. И аз ти показвам същото. Аре, Миляне, давай, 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 гази го! Давай! Качкайте го, сгазете го! Давай! Сгазете го, бе! Давай! Ай, я бега тук. Сгазете го, бе! Да! Сгази! Трипл пенетрейшн. Ето тука! Злати! То е тука! Васе, чуете са канарчата. Злати, Злати, бързо! Ооооо! Майк, какво е? А така! А се бе? Какво бе? Това ти се чуват канарите, бе. Аз не го чувам. Тима на двама, давайте са, прави ги. Яки джедрин, Васе, яки джедрин. Не, аз не мога чай малко са.
Злати, дайте един да фокусираме. Не, то с това с бърза кола, они лесо се бутат тия. Тия са мизерни. Не, верно, тия големите лесо се бутат. А, друг път, ела ме бутни ако искаш. Къде си ти? Да видиш. Те мях. Трудно е, трудно. Тия се бутнаха! Двойка! Двойка с гарнитура, как се прецакаха един друг. Давай, Злати! То аз го бутнах единия. Давай. Не можах да го фанем. Убитай се, Илянка, да ме буташ, гай. Аз съм знал те тук. Като танк. Е, убитай се ти да ме бутнеш, засили се точно срещу мен. Да, онай двам се мръза танк, хова мой. Аре, демам! Моите като танк. Ох, тая посредата ни пречи, човек. А, трябва да го... Аз го ударих то леко и го изпратих на майната. А, вие не играете нечестно, бе, пичо е. Дай са, бутай! Бутай, Злати! Уби, бе, слез го, уби, бе, слез, бе. А, така, заградихме го. Чай са. Дай, Илян, Милян. Не, аре, помощ! Аре, ти ми избудат, помощ! Леле, хелп! Айде! Помощ! Sprint power is here, бе! Я излизам от колата, копането, къде се нагнали, бе? Ти правим, бе? Ай, не знах! Помощ! Не! Аз паднах! Айде, и от тази бехара ми избудат! А след това, що не умира, бе? Че ми свърнат! Бутат ме, не! Той е как... Удря го, бе! Мен, пази се, пази се. Абе, човек, точно не умира? О, тук сега да нещо го изчупа. Абе, Васе си уби човек от тяхната човек. Смисъл, what the fuck? Еми... чай сега. Абе, хора, без това Васе, май само то остана. Не. Не. Двама останаха на рампата, но... Аааа, rest in peace, тоя! Тоя го бутнах! Само аз останах. А, жив съм, жив. Не съм само аз. Аре бе, е сега момент. А, двама на трима сте бе. А не, да, двама на трима. О, они са повече вас. Да, знам. Излезни пепик. Аре бе, Крис, гледа го, бути го. Браво бе, дай бе, бути го бе. Не мога да го бутна обаче. Не става. Тука плана ще... НЕ! Е, бах ти гаваното сумо, човек, смисъл. О, what the fuck бе. Бум, айде до! Ау! Ау! Вази си сам. I'm alone! Излези и наритай некои. Да, ма, също не направиш това, излезни и без това губиш. Нема шанс. Вися, аз ще изляза и ще го убив. Аз се застани на край и некой да се засили и... Да, знам. Да, знам, това се опитвам да направя. Да, то тая кола докато набере... Веро, иземи да другата. Чеше вас. Чакай бе, аз знам ко права. Знаеш, те беше, вратиш се като бабу. Ще правиш бе вас, е. Ей, аре де, и то взе то танк. Да ви факам и танковете къде сте. Да ви факам и танковете. That's moment. Бандит. Аре бе, изчукайте се! Аре, пико! Избутай хова се! Не мога! Се убил, no бе. Power! А? No power! No money, no power, no funny! Айде! Човек, не знам днеска, не знам как ти вързал, обаче... В смисъл, гледай го сега. Не козвам, човек, не козвам ти казвам, направо. Ама махнете се! Махнете. Аз излезе от колата, бе. Я ще начи го пребе. Аз излезе и се качи от друга, бе. Ако тръгнеш, нападаш. Де, ще слезе ми, че хубаво. Аре, сато че падна. Сгази Крис, бе. Опитвам се. Вей. Дай, буксувай на главата му. Избуксувах му. Е, сега вече може да загуби. Сега вече е възможно да загуби. Кой да загуби?
Нашият двор. Да, знам. Това е по-добре да не го гледам. Те забутат един друг. О, фак, бе. Не, с тия коли много трудно ще се бутнаме. Но е трудно. Но все пак, няма невъзможни неща. О, фак. О, фак. О, фак, между двамата. Добре, минах. 45 секунди, кой ще победи? Дали Шарокекс? Дават кошмари дубни. Кошмари кухнята от дубница, това къде е бирарията при това, при гимназията. Ужас. Верно е. Васа, кой падна от тих, бе? Е, Крис умря. А, умре, Глехо. Да, затова казвам, че може би може да го мисля. О, фак. Се пълно се очакваш. Васа, ти че оцелееш, бе? Аз ще оцеля, обаче. Да, ма, нали знаеш, че те ще победят, защото са двама. Е, къде? Чакай малко. Еми то още... Хайде! Виждам ли раунд уинър? Ето. Бам! Ей, фак, бе! Аз какво... трябваше да го спечелим този раунд. Дами и господа, връщаме се в раунд четвърти. Аз е в едно спринт. Люзърам. Кой е люзър, бе? Спечелихме. За тето... Това ще премажем, бе. Ченгето. Въй, видяхте ли, измисли Крима, златето Ченгето, влиза в тенето му. Арго да ни го толкова изме, гледа го бе. Опа! Да изхвърлиме бакулка! Свърляте Крис, давай Крис! Крис, гледа го къде? Абе, бега тук е. What, то се телепортира? Може да спри ме буташ, бе, идиот! Да, гай! Магай! Среден пръст за вас, бе. Гледа, смешил съм го, край. Къде, кой? Крис, сехо! Чакай да го! Ще го наритам! Да ми факам! Да ми факам и факарите! Аз ме сгазил някакъв! Искаре го! А, не, мислиш, нема? Ами не става! Излизай, бе! Ох, сгазихте, бе! Това не съм аз, бе! Злати, господи! Злати, ти краха да помогла! Пази се, дали! Убай, умря! Помогла, ти хвачкат, бе! Давай! Бягай! Прегазиха, бе! Ааа, спринта! Казиха ми крак. Аре, бавам фън, сори се чуваш, че там усещаш. Чуши му се си, ема. Помочка, мачка, ти краката. Да не усещаш, кой сте на загубата. Ааа, май ти усещаш. Виж го. А мога ти е с такива коли, бе, гледо, ние двам се бутат, бе. Добре, ай, виж, предлагам всички да се качим в такива те 20-ки и да видим кой ще се бутне. Какви те 20-ки, бе, човек? Еми това, не знам, те 20-ки ли беше? Не. Довиждане, Крис, джи-джи. Що джи-джи? Да загуби. Как съм загубил, като съм горе? Шокато, сега, че паднеш. Няма да стане паднеш. Да имам друг път. Е, сега че ме разиграваме, е готово. Давай! Бе, това сумо, това човек, сумо е все едно лятото човек на блъскаш за колички. Но е тегаво. Дере, гледа го до къде ходи там, бе! Аре, бути! Еее! Е, удачник, гледа къде се удари. Аре, бути го, еко! Ооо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 Бама, средим проза вас. Факайте го! Атака! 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 Айде! Скорнайте букука! Байде, чичи! Не ви знаете кой го обърна? Моята кула! Аз ви казах, че моята е най-добра. Айде! Абе, сега че вижте коя кула ще вземем, бе. Сега че вземем тази, къде... Аз съм пак с тази хубавата, ладко! Аз съм с една кула, дето... Ще мрете всички. Аз съм с една кола, дето... Уме! Клехне. Леди, неко ме обранаваше на цялото, бе! Не, бе, качих си мрава миризливата. Не! Не! Не, бе! Насапун! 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 Аз бях взел някакъв москвич. Насапун! Златин! Рек!
Нищо. Почаваме ли, Дири? Почнем. Сега ще видите, аз вече. Дай бе! Качи се в шибаната кола, коп! Идвам! Уууу! Не! Извинявай, Кир, че чувствай. Ама аз ще ми кара по... Help me! Аз ще ти помогна, Васе. И знаеш от кой излетя? От тебе едно сме. От Кирче. Ама вие сте с човек повече, бе, това не е честно! Как бе? Вие винаги сте имали честно превъзходство. Да, да, вие имате хакер. Да, хакер друг път. Ой, да, смея колата, дайте му! Аре, виж го, толкова избутах, yes! Yes! Фрали се! Ело, злати, то, злати, набивай! Е. Възде, как ви казвам, човек? What the fuck? Ааа, хакер! Нещастник! Хакер, нещастник, тя. Пиздец бомбе, чек. Пиздец бомбе! То се самоуби! Умри, бе! Твар мръсна! Ама си, злати сме! Господи! Евангелието му! Аааа, не! Така гръмнаха колите. Дай, злати! Хеми, бе! Слизай от колата, бе, урод! Ева да набиеш на спринта! Пази се! Я не исках да го превем! Давай, злати! Давай! Злати! Върни бутико! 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 Бутайте букука и сварете букука! Аре, умре! Минам те бута, не ба! Аре, убирай! Аре, обарвай! Давай! Давай! Дай, злати! Rest in peace. Злати, давай, напивай! Остана сам единствен на света! Злати, що си пусна камерата? Каква камера, бе, бай? Пусна си камерата! Злати! Аре, бе, тук, че те набие, бе, злати! Дай са! Давай! Злати, падай! Пада! Пада! Ама... И хора, добре още и на решаващи раунд. Ние сме човек по-малко, което само по себе си ни прави много тъпи и лузери. Лъжа. Лъжа, ей сега ще ви покажа. Гледайте, гледайте, чайте, гледайте. Човек повече. Злати, почнах ме. Знам ми, ме казат! Help me, че ме сгазат, че ми спрелят в помощ! Аре, пазвам! Крис ме кази това, уинохадо, Крис, фак! Крис! Видели ме! Крис, видели! Къде то тичаш и къде по-мокър тича? Да, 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 да! Защо? Ето го и той! Аз съм Дини, Дини, Дини! Доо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 ! Сала си идвам! Да готи скирата себе! Трето има некъде. Ти ще го качиш това вино, али? Аз ще го слага. Дини, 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 това, това. Хелп! Хелп! Господ! Так ти ли ба себе? Дини, Васе, арбе! Дини, спасих това. Аз ще има да го побим тук долу. Васе го спасих това изрод. Вама ме бутаха! Давай! Давай, злати! Васе, една мали си микрофона, ме, знаеш колкото ти му се чуваш. Чакай малко, са не мога. Не, помощ, не ме бутите, бе, лайна, че падам. Не! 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 Злати, аз ги пречуках вече три пъти подред, бе! Аре, неко впадна, бе. А, нещо лагна. Къде? What? Помощ! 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 Айде. Фак. А, то спалва! Спалва! Копере! Хакер, Шиван! Чакай, бе! А, се телепортна преди! Той се телепортна! Оооо! Да ти ой, факам, да. Племето, да ти факам! Убивайте го! Умри, бе! Бартер! А, така, асистент! Помощ! Васе, помагай! Бързо, бе! Чакай, бе, спокойно! Хелп! Васе! Чакай, бе! О, то наше взема бронираната кола. Майка. Ева тука бе, боклук! А така. Леле! Човек, гледай! Честно е. Човек, гледай какво прави това, бе! Това е като багер! Неква кола падна долу. Горящ. Той играйте ми честно е. Човек, ама то май не знае, че сме му от отбора, като гледам. Да, верно, то бута всеки. Леле, бати!
Той му влиза под... живота му влиза. Диди! Аре, аре, давай, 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 прави ги. Още спамва, още спамва, ужас! Майко мила, този влезе под джипа. Какви са джипове, бе, майко? Някой скак, просто. Охо, охо! Кой идиот падна? То Христо Павлино. Да, го смачкам. Давай сега това да го смачкам. Това стана само един. Двам срещу един сте. Аре, аре! Бутай! Аре, бе, ти тъпли си, бе! Скапалата кола не иска да набере. Давай са! Давай! Давай, давай, давай! Аре де, човек! Къде си? Човек, къде си? Така е, правя маневри. Ама правиш маневри, бате, ти не мога да караш, правиш маневри. Аре, бе, то се мога сам, че се... Бутайте коня в ръката. Трябва да се бутате един друг. Бандита! Аре, бутай! Дами и господа, наблюдаваме нещо невероятно. Дали бандите или шепа кекс или бавен пи или двата. Ама не ме бутай мене, де ти прости си, бе! Кой ма се изглазваш? Ма се спите паса маса, ако те сгазваш, че се тукава смех. Искам да те сгази. Вземи джипо, бе, джипо, знаеш как бута, бе. Ма вземи джипо, бе. Ти ни толска джипо, джипо. Аре, бе, ма се качи се, бе. Багер! Багер! Знаеш как бута с този джип? Лили, майко! Глед, сутари от тебе и свръчи назад, бе. Аре, ма се бутай го! Бутай го, само мен не ме бутай, не ме бутай! Еее, майко! Yes, God! Айде! Матч! Уинър! Това ще направим. 42 хилки, бате! Оооо! 98 ранг! Ебати чудовищата печалба! 2000 тоа се това му се ръкат гръзник, бе. Пак. Хора, ще бъде този клип, ако ви харесва, коментирайте, споделете, лайкайте. В описание ще има канала на ShadowHex и на ShadowHex 2. Просто в май няма канал. Така се чао сега и до нови срещи.